Скъпи сънародници, горд съм да видя толкова много родолюбиви българи на Шипка в деня на националния ни празник. Тук, на увенчание с вечна слава връх, подвигът на нашите опълченци, застанали рамо до рамо с войните от армията на руския император Александър II, отвори пътя към свободата на България. И точно тук, пред очите на целия свят, с камък и кръв, бе предначертано нашето бъдеще. Днес сме се стекли хиляди от всички краища на родината, за да заявим, че 3 март не ознаменува само победата на бойното поле. Не е само датата на един международен договор, както нерядко се опитват да го представят. 3 март излиза далеч извън рамките на конкретните събития от епохата на освободителната руско-турска война. И е много повече от един исторически триумф. Трябва да знаем, че 3 март е нашата памет и почет към саможертвата на поколения българи, съхранили искрата на надеждата и борбата в дългата зима на робството. 3 март е нашият национален идеал за свободна, обединена и европейска България. 3 март е нашето бъдеще като народ с достоинство и стремеж към напредък. Затова и въпреки всички превратности на времето, нова България не помни епоха, в която на празника Шипка е опустявала. Не помни година, в която в подножието на този знаменит празник да не се е изпълвало от множество признателни хора. Днес е ден за национално единение. Днес е ден да се обединим около нашите ценности, около заветите на предците ни. Но и тази година, няма да го крием, е по-различна от другите. И аз затова съм тук, за да ви благодаря на всички вас, че обединени опазихте националният ни празник от посегателството. Светлината на чистите ви помисли разпръсна лепкавата политическа мъгла от върховете на българското минало. И ние няма да забравим, че проповедниците на нихилизма и разделението отстъпиха пред силата на 3 март. Не от съвест, не от уважение към нашата история, не от почет към костите на нашите предци, а благодарение на вас, на вашата категорична решителност, на решителността на огромното множество българи. За това ви благодаря. И днес от този чутовен връх вашите послания са още по-ясни и силни. Няма да погазим своята памет и няма да предадем заветите на своите предци. Ще продължим да усвояваме свободата на своята съвест, независимостта на своите действия, суверенитетът и достоинството на нашето отечество. Вечна памет на героите! Да живее България!